Днес ще ви представя язовир Златната рибка, село Комарево. Язовира се намира на 60 км от Варна и на 10 км от Провадия. Една гореща точка за риболов, заобиколена от красива природа, където наистина може да хванете златната рибка. Във водите плува златната рибка. Това е шаран с тегло около 10 кг, на чиято уста има закачена златна обица. Който хвани златния шаран, 300 лева награда. Ако ловите този красавец, може да спечелите по избор 300 лева, VIP карта с 30 безплатни посещения или да отнесете златната рибка в дома си. Язовирът е с площ около 200 декара и е разделен на сектори, като е за предпочитане през уикенда да запазите място предварително. Такса риболов от 6 сутринта до 6 вечерта е 25 лева на човек, като включва 3 броя въдици. И може да задържите една риба между 1 и 3 кг от вида шаран или амур. Разрешение и нощния риболов таксата е 25 лева в диапазона от 6 вечерта до 6 сутринта. Може да риболовате и 24 часа, като се заплаща 40 лева на човек и ви се полагат 2 риби от 1 до 3 кг. Има такса спортен риболов хвани пусни, която е 15 лева за 12 часа. Жените заплащат такса 10 лева, за деца до 12 години риболова е безплатен. Язовира е подходящо място за релакс сред природата. За хората, които не са рибари, има такса пикник 10 лева. Като паленето на огън е забранено, може да се използват барбекюта на дървени въглища. Продава се бира, кафе и безалкохолни напитки. На язовира не се продава риба. Водоема е зарибен с шаран, амур и толстолоб. Има още каракуда, червеноперка и костур, които са безплатни и може да ги задържите без ограничение. При напускане на водоема се извършва щателна проверка на автомобила. Язовира има фейсбук страница село Комарево, язовир Златната рибка, където редовно се пуска актуална информация за водоема. Телефон за въпроси и резервации 0878 48 3435. В момента се продават VIP карти за сезон 2024 на цена от 50 лева, с които получавате отстъпка от 5 лева при всяко посещение. Това беше от дома на Златната рибка. Чао и до нови срещи! Ей, колега, да те питам нещо Абе, случайно да ти се намира някой дип да се понамажа, че изгорях. Ама да не ми дадеш чесън или рибатон, че жената ще ме изгони от къщи. А между другото и биричката ми свърши да имаш дипче с ароматна бира. Имаш ли бе? Златен си, кът златна рибка си златен.